Мила, за пореден път се убеждавам, че е трудно да се доверяваш на хората около себе си. Преди 2 месеца сключих договор с една агенция с цел да ми създадат нов сайт и до ден днешен още не е готов. Вече на няколко пъти се свързвам с тях и все слушам оправдания как са оправили някакви бъгове. Ето, вчера пак им звънях и отново сайта не функционира. Не знам, повече не искам да имам сайт, наистина. Писна ви да чакам. Вижте, Янче, това, че някои дигитални агенции не са прецизни в работата си, не означава, че е добра идея да слагаш всички по този знаменател. Примерно, наскоро сключих договор с дигитална агенция GetSale, които ми направиха информативен сайт за няколко дена. Иначе по договор срока за изработката на сайт е от 15 до 20 работни дни, в зависимост от сложността на сайта. Програмистите им са разбрани и винаги вежливи. До сега не съм виждала сайт, създаден от тях, който да е останал незавършен. Свържи се с тях и си гарантира професионалната изработка на твоя сайт. Бъди сигурна, че той ще е работещ и ефективен, а и дизайните, които създават, са много изтънчени. Обади им се, така сама ще се увериш в тяхното високо качество на работа.